Рали Стари столици 2012 година, Шумен. Четвърти кръг от българският рали шампионат. Добре дошли! Най-старото рали в България с начало от далечната 1970 година, тази година отбелязваме 43-то издание на ралито. Състезанието се организира от Съюза на българските автомобилисти Клон Шумен и автомобилен спортен клуб Стари столици. Център на събитието е град Шумен. Старта и финала са на площада пред община Шумен, а сервизният парк е разположен в западният край на булевард Симеон Велики. Организаторите тази година са включили два нови етапа към първият състезателен ден. Освен телината ще се карат и отсечките Ардашец и Моста. Ардашец е с дължина 6,75 км, а скоростна отсечка Моста е с дължина 9,3 км. През вторият ден на рали Стари столици ще се състоят общо 8 скоростни отсечки. Първата отсечка за деня е Велики Преслав с дължина от 8,6 км, като отсечката ще се кара в обратна посока под името язовир Тича. Най-отдалечените отсечки са в Стара планина, изкачването на Върбишкият проход, скоростна отсечка Върбица, а на спускането е скоростна отсечка Котата с дължина 10,7 км. След сервизният парк ще се състоят отсечките на Шуменското плато, Пивовара и Лозево, карани по два пъти. Общо за двата състезателни дни ще бъдат изминати 11 скоростни отсечки с състезателна дистанция от 97 км. С преходите общо 285 км, което е 34,3% състезателна дистанция. Ето какво казва Крум Дончев за рали Стари столици. Лично за мен рали Стари столици винаги е било много специално и много вълнуващо. Състезанието е много кратко и добре познато на всички участници, което предвещава голяма и интригуваща битка. В самото начало състезанието започва с отсечката за публиката Детелина, много атрактивен етап, след което битката започва по класическите отсечки на Шумен, Ардашес и Моста. Следващия ден е истинското състезание – Преслав, Върбица и обратно. Етапи, напомнящи ни за класическото рали Албена. Смело мога да кажа, че по отсечките на рали Стари столици ни чака уникално приключение, изпълнено с много мотоспорт емоции. Бих искал да пожелая на всички участници късмет, на феновете запомнящи моменти, а на нас победа. Готов е и отбора на Бултранс Рали Тим Христо Атанасов и Марин Иванов. Ето какво казва Христо Атанасов за предстоящото рали Стари столици. Отбора е готов за предстоящото състезание, автомобила също е готов след инцидента на рали Твърдица. Отбора направи тестове на планинско шипка и настроя автомобила. Отсечките на Стари столици са доста технични. В началото имаме отсечка предимно за публиката Детелина, но след нея започва трудната част от надпреварата. Скоростните отсечки Велики Преслав и язовир Тича са много бързи с много висока средна скорост. Много технична е скоростната отсечка Върбица и Котата, много тесни трасета не търпят грешки, особено на спускането. Лозево и съответно Ардашес, карана в обратна посока с много хлъзгав асфалт и също така не търпят грешки. През 2011 година трети в класирането завърши Ясен Попов, втори е Петър Гьошев само на 4,5 секунди след победителя Димитър Елиев с Шкода Фабия Супер 2000. През 2010 година трети е Крум Дончев, второто място е за Петър Гьошев, а първи завърши Димитър Елиев.
победа на Димитър Илиев на рали Стари столици е от 2000 година с Peugeot 306, който има 4 победи в това рали. Също 4 победи в рали Стари столици е Стоян Колев. През първата година от провеждането на рали Стари столици през 1970 година победител става Иван Шопов с Рено 8. С най-много победи в рали Стари столици е Георги Петров с общо 5 победи с Volkswagen Golf и Ford Escort Cosworth в годините от 1991 до 1996. До този момент в шампионата за 2012 година се проведоха 3 състезания. Началото на 2012 бе дадено с рали Средна гора, с предишно име рали Траянови врати, където победата беше за Димитър Илиев, следван от Крум Дончев и Пламен Стайков. Другият основен претендент за титлата, Петър Гьошев, остана 6-ти в генералното класиране. Второто рали за сезон 2012 година, рали България, с център Боровец, кръг от Европейския рали шампионат, се проведе при слабо чуждестранно участие. На трето място в ралито завърши Крум Дончев, на второ място Петър Гьошев и победител за втори път. Най-престижното българско рали стана екипажа Димитър Илиев и Янаки Янакиев. В предишният трети кръг от рали шампионата рали Твърдица, пилотите демонстрираха битка за победата, като колоната поведе Пламен Стайков, който нямаше късмет след спукана гума. При последвалата битка за първото място между Петър Гьошев, Крум Дончев и Димитър Илиев, Митко допусна грешка на един от най-трудните етапи – Деви на 2, и отпадна от надпреварата. Пламен Стайков стана трети след спуканата гума. Крум Дончев завърши втори, а Петър Гьошев завърши като победител. След тази грешка и отпадането на Димитър Илиев на рали Твърдица в генералното класиране, Петър Гьошев взе първото място с 81 точки. Димитър Илиев е втори с 76 точки, третия е Крум Дончев с 73 точки, а Пламен Стайков е четвърти с 47 точки. Състезанието започва в петък, 7 септември, 17 часа и 38 минути на дефилираната в Шумен.